Кам, здравейте ви, Бог. Знам. И от YouTube. Сега ще ви покажа някои неща от Warcraft. Нагите, ако не сте играли никога с тях. Ето първата, те са летящи. Тези нагите могат да плуват и в дълбоки места. Ето е тази. Цъкнете на пауза, ако искате да прочетете кобрай. Те строят сгради, могат да взимат и от мини, от дървета. Ето. Това е нормален войник. И герой. Първо замразяващи стрели, светкавица. Това да удрят маната вместо на точките. И торнадото. Много управляват, ама много бавно. Не може да умре, само дето има време. И горе-долу съм. 40 секунди. И както виждате, ти горе. Дали моя тук не знам. Сега, това са къщичките. Това е за герой. Това са кулите за стреляне. Така. Ето сградите, тук се правят тея. Тук тея. Тук. Това е главната сграда. Нормалните войници, работниците. Така. Значи ето това е нещо като герой на тея. Те са като тея, като този, ама малко по-малки, няма такива мина. Моя представа това за доста време. Да стреля, не стрели и вълна. И да се вземе. И трябва да е надълбоко. В момента. Така, ти можеш ли още да го можеш? Скадърва. Но под този няма нужда. Така. Първитея. Сме са бил бе. Water елемент. Въпреки че има един воден елемент, ама не по такъв точно. И това е. Дали моето нас сме дълбоко? Не. Да. Стига скал.